Здравейте хора, аз съм Деси, това е Евелин. Той е почти на 4 години. Здравейте, здрасти! Сега ще ви покажем една изненада, която съм подготвила за него. Готов ли си? Да, готов съм! Добре. Здравейте! Така. Си отвори очите! Си отвори очите! Отвори очите. Знаеш ли какво е това? Какво? Това е влак. Да, бе! Тук не трябва да се много. Ми нямаме много, имаме само 5 двете. И виж, имаме 3 човечета. Ето това е влакче на Плеймобил и тези 3 човечета ще сложим да се напълнят вътре. Кое човече къде ще стои? Добре, сложи го да седи. Това влакче бях намерила преди време, но сега намерих нещо, което е точно за него. В един магазин за стоки втора употреба намерих изненадата. Има си две места, мамо. Ти си има си две места. Какво е това? Не знаеш какво е употреба, не? Тази луксозна кутия от обувки предполагам. За 15 лева съм намерила релсите за нашия влак. Да? Това е, не знам как се нарича, кръстовище на влак. Там, където се разклоняват релсите. Как се казва? Тук има две дървета на Плеймобил и няколко пачки с релси, така са подредени вътре в кашона. Явно мястото на маста няма да стигне, така че продължаваме да редим влакова композиция на килима. И продължаваме играта на земята. Сега ти първа ще изгубил влака, нали? Да. Айде, звъкваме! Успяхме да сглобим влаковата композиция, но май патерите на влакчето са слаби, за да влачи вагонче. Заради това да се движи самостоятелно, но все пак си е голямо забавление. Виж сега, от тук регулираме на къде ще отиде влак. Виж сега. Мърдаме ли сега да минава другата? Я кажи сега, хареса ли ти да строим влак? Харесваме да строим влак. Ако ви хареса нашето видео, заповядайте в канала ни и гледайте други интересни видеа с играчки и други забавни вещи. Да. Чао! Чао! Може ли да продължим сега с влакчето? Може ли да спират?